Здравейте, състезанието започва! 30 рибаря ще се боря срещу 8000 риби за награда от 500 лева. Всички ще спечелят, да започваме! Да започваме състезанието. Сега всичките ще дойдете да си изтеглите сектори. Както знаете, наградата за първо място е 500 лева. Кристиян Близнашки каза, че вече си е поръчал нещо по интернет за 500 лева, така че накажете го, моля ви се, да си тръгне с едно влакно Owner или с кукички. По-ценната награда е да победите републиканския шампион, да му честитим първото място. Айде, браво! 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 Антон Велинов. AK Императора. Пази жит. Краси Антонов. Капитана на отбора на Twitch Fishing. За него няма първо място, защото иначе работата е нагласена. Да го поздравим и него, защото изведе отбора на второ място на републиканското. Честита победа! До година първи! И на последно място Кристиян Близнашки. За първи път го чува това. На последно в списъка. Готови ли сте? Билети след първите три риби. Готови ли? Старт! Билет и подпис. Браво! И сега ще ти дадем, ти си потенциален шампион. Хвана първата риба. Още една риба се хвана, две. Тук имаме опит, там имаме още една, напредък, напредък. Как е, Жорка? Колко имаш? Не. Браво, бе. Рибите са активни. Активни са и сега, да. Добър. По-активни са от миналия път, така ли? Определено, да. Да, с миналия път първи манш. Мисля, няма фана период, вече. Е, супер, супер. Дано се активизира ти да се получи добре. Дано, дано. Ако, младе, билетче. Е, откачили се, бе, брат. Тук навлизаме в сектора на шампионите. Сега ще стане нещо интересно, но пък в самия сектор се оказа, че няма риби. Да видим дали изобщо някой е хванал. Викаш да стоя тук. Да, да. Е, те хората си кажат, че ти ги закачвам. Те кажат, кой са. Гледай го, гледай го. Ба, то, какво направи фана, тука откачи. От нас рибите, бе, брат. Я гледай. Докарахме им рибите. Е, те ме познават по стъпките, значи ще ги храна. Батко, е, бати джумпа, беше това. Скочи, скочи на един метър. Получи се раздвижване, странното е, че където минаме ние рибите се разкълвават. Познават ни постъпките, знаят кой ги храни. Как е, колега? На почивка сме. Почивка, има ли нещо? Има. Да, повърта малко, да не се изморяваш. Да, да върна и аз да, е, да участвам един път и аз състезание да видя как е. Иде ли, брат? Удари ми! Е, това беше добро. Записвам се и аз следващия път. Браво, Крис! Тая те разпозна по Twitch Fishing кеца, брат. Направо си е за билетчета. Е, там виждам едно момче, което лови с телескоп. Сега ще видим дали имам въдица да му дам. Намерихме и въдица на детето. Спининг въдица, защото сон на телескоп ще му е доста трудно да хване и клатушка директно има и на въдицата. Та ми е останала тук на малкия въдицата. Да му дадеме преди да свърши състезанието и да си лови с нея. Сти, как е при тебе, има ли? Не. Искаш ли да пробваш тази въдица? Ще ти е по-удобно, защото тя е за тая работа. Извади си да не закачиш. Че става трудно, ще ги усетиш, а това батко тук, виж как ги... А, така, с касатите остолоп. Пак, ей, за малко да извадим. Тътри ги по дъното. Изчакай да спускаш. Реално като пуснеш додолу, чакаш я да слезе додолу и я тътриш по дъното. Остава 2 минути от кръга с клатушките. А? Не. Не имаш ли? Имам две предтръпвания и това. Ма и краси нещо, братле. Нямам. Града. Край на първи кръг. Местиме секторите. Здравейте, колега! Това, че сме без правила, не означава, че трябва да чистите риба. Вие сте първият дисквалифициран за чистене на риба. Хора, разкрихме престъп. Грубо нарушение на правилата. Някой е изкормил шарана. Това се чудехме, къде е шаранчето, вижте го. Ето кой е чистил люспите. За сега, кой беше преди на този сектор?
Тонката пледира невинен, предишния, кой беше тука, не знам. Едно, две, три, пиратка, огън! Колега, мисля да те глоба един воблер, поради това, че си взел шарана. С по-голяма лопатка да гази по-надълбоко. И той има по-силна вибрация и го усещат повече риби. Ти казвам къде мина фащат и там и детето фана въобще. Е, гледай, гледай да не кажеш, че лъжа нещо. Целият гьол не фаща. Целият гьол не фаща само тук. Край на втори кръг. Трети кръг, само на силикони. Имате половин час. 100, 2, 3, 1! Ето една, ето една. Ето аз снимам. Браво, Ванка! След това, после на всичко е там фанаха една. Кой дава билети? А, той, он е дава билети, ние даваме билети. Слагай в куфъра. Императоре, не трябваше да ти връщам очилата. Почнал да ги виждаш и да ги усещаш. Okay. Браво, Жорка! Тихо, браво е, браво е! Чакай, това му го давам аз лично, за късмет. Гони към другите сектори. Абе, на тебе след ти се падат някакви такива. Нимай, че на един му изкриви куката нещо, не знам какво беше. Голема ли е? Батко! Тая се брои като за два билета, брат! Брои ме я да знаеш! Брои ме я! И то е в устата, братле! Е, браво е! Браво е! На този човек, гледай как го е взел! Не е лъжа, не има измама. И за шараните ли даваме? Абе, давай билет, бе, риба ли е в кепа? Сметни, пастървите не искат шараните, почнаха да взима. А той банана не си го е взел за закуска, за кадем. Ма тая мога си я вземеш, бе, за късмет. Дай плика! Дай плика! На следващото състезание така ще ви го направя. То, карате в бокса. Браво, бе, тига! Гледай как го е взел в устата, бе, брат. Смазаги. Детски шара. Е, тая е приказка за състезание, нали? Оп, оп, сама си се откача, сама си влиза в кеп. Усети ли миризмата? Браво, бе, Краси! Ей, ти ги набара от тия спортни. Барзаг, бе! Силикони за Лефер, Лефер. Айде, айде! Дай ти, това не са ли моите очила, бе? Не, тия са ми служебни. А, добре. 30 минути почивка! 30 минутна почивка и продължаваме с всички примамки. Такива условия до сега не е имало, а тук сме на скарата, но за сега обяда още не е готов. Да ни обясниш ти кога се запали така по страстта ти към месото? Преди 15 години всичко. Един приятел ми казва, искаше да ходим да режеме месо в един цех и его е. 15 години след това вече имаме 3 магазина за месо. Мислиме да правим огромен цех с транжорна. След 10 години решихме да направим магазини за месо. За хубаво месо. Да. Говорим за хубаво месо, защото... Да, защото я ми обясни, нали... Много хора си мислят, че като отидат по големите вериги, купуват някакво месо, това изобщо не е така. И хората искат да ядат хубаво месо, те ни подкрепят и ние отваряме още магазини и още магазини. Да. Чакай да вие от тогава, когато се запознахме с тебе, колко време мина? Година и половина. За година и половина и отвори още 3 магазина. Още 3 магазина. Един до нас там на Нишава. Да. Другия? На Манастирски ливади. На Манастирски ливади. И почваме още 2 проекта. Единия ще бъде на Парадайса, той ще бъде с заведение. Ето такива меса, с бургери, хубави бургери, но долу пак имам огромен магазин за месо. Стига, бе, човек, вие се развивате по-бързо от Twitch Fishing. Ние сме само на ниво гьо, обаче кооперацията е добре. Хареса ни чай, аз е тук да тествам и това. Всичко си правим ние в магазините, в смисъл не е някакво... Да, защото си беше с ваша подправка и беше много вкусно. Сега ще направим. Има ли? Имаме. Ооо, значи ще е разбивация. Какви с тия пържоли, дед бяха тия най-скъпите? Имаме лагио. Какво представлява? Това мен беше супер интересно. Това ето японско месо, едно от най-скъпите месо в цялата планета, бихме казали. Стига, бе! Мисъл, лаги, окове... Имате си някакви такива, както са при нас, при мамките. Да. Японските, така и при вас. Имате и висок качество. Само че с японските меса. Да.
То колко може да стигне килограма за 1 килограм? До 900-1000 лева. До 1000 лева? Стига, съм си го и представил. Но те, и ако ти, повечето хора не си представят, че една бъдица може да е 1000 лева. Който обича хубаво месо, трябва да си плаща за това нещо. Да. Да, е супер, Лайдът супер. Лайдът е специална порода, там са масажи на самото теле, храни се с бир. Даже се храни с бира. Храни се с бира? Да, дават му бира. Стига, бе? Да, прави се 5-6 масажа на ден на самото теле. Това го се прави заради месото да е по-крехко. По-крехко, да. Представяш ли това да си японско теле, брат, да ме масажират по 5 пъти на ден и да ме хранят с бира? Мисля, това е цяла наука за това лагер. Между другото, това ни е третата колаборация с вас. Последната правихме супи за 300-400 човека. Тогава, когато ти ни даде качествено пилешко месо да нахраниме хората. Правим ние. Ние имаме машина за пълнене в магазините, на всеки магазин. Да. Всеки ден се правят наници, пистета, всичко е супер стресно. Значи само вас ще ви викам за състезанията. Гледам и хората даже поизчезнаха. Състезателите ги държиме под напрежение. Вече няма търпение да свърши състезанието да изядат с карата. Добре, оставям ви, а ние продължавам. Ай. Ай. Всички ли са по местата, ще почнем 8 минути по-рано. То оплете. Фал старт за императора. Браво, бе. Ма сега после ще кажеш, аз съм ти виновен. Тя ти избяга от кепа. А така. Хайде, фигурата си. Имаш пържова бонус. Васко от Outdoor Camping Cook идва на готовата скара. Изловихме те. Вместо да качиш видео в канала. Здрасти, Васе. Хората питат за тебе, що не правя клипове с тебе и... Що изостави Васко? Васко изостави мене. Купи си Тесла, направи си друг канал, даже спре, идва и на готово ядене да яде. Кажи поне за канала, брат. Outdoor Camping Cook също ще продължава да пускам видеа, само че по-рядко. Да. Но сега си взех електрическа кола, направих си канал за Тесла. Се казва, абонирайте се. Супер Чарли Беги. Като там идеята е да правим пътувания, да ходим по България, чужбина, такива работи. Брат, искам... Има страшен багажник тип корито. Ако Васко направи 1000 абоната за един месец, прекарваме риба в багажника на Теслата. Обещано. Обещано. Добре, казал си. 1000. Моля ви се, искам да нацапам тая кола и да върлиме вътре някакви шарани и някакви гадости от горублене и да зарибиме гьола в Теслата. Къде това никой не го е правил. Мъск... Абонирам се. Абонирам. Как да, каза, че се казва канала? Outdoor Camping... Боже господи! Outdoor Camping Cook, там има 1000, ще караме! Супер Чардж България! Да, добре, линк тук долу, горе и отстрани. Обещано! Абе, то нещо, императора напредва жестоко, ще си го върне на близнашки. Да, разкълвах се и си вените. А, кълват от утринта, бе, брат, ти ги. Остават броени минути до финала, но... Победител аз не мога да кажа, миналия път знаехме, че ще е Шон, но този път има може би 7 или 8 човека, които се борят, а може да има такива, които не знам и не виждам, защото тук колегата също е един от тях. Кепа му е нон-стоп пълен. Оп, и тук става нещо страшно. И искаш ли картончета, бе? Бобка, много автографи даваш. Тък му да се подпиш. Абе, брат, ти тая, какво само си я слагаш един път, два пъти, три пъти. Гледай, само я мокри, после я такова да не я познаваме и пак... Той е за мимо 3 билета. И тук 7, и там колко? Там бех 14. Как 14, бе, брат? Там бех 14. Ти имаш жена, ти 20 и някакво риби ли? Това си е Сириас. 20-тина. Значи Краси е един от там. Той си прави силикони. Вайера Ур само ми бави да ми ги носи в магазин. Като минах, един ги изкупи. Добре, носи ми. Един за 10 пакета, един за 5. Некви дубнинчани. Да, еми, те толкова са били, ти не си ми пръщал. Вайра Урс, давай, побеждавай тук. И малкия, и големия, тук сте най-интересно. Но ти някакъв министерски направо ме депресираш, аз гледах като първокласник. Пак ли голяма хвана? Да, бе. Ма дайте, аз такива не съм виждал, бе. Аз първият път извадих някакъв динозавър, човек, като ми дръпне въдицата от ръка. Още една бобка! Айде сега едно кюфтенце за линзи. Ще се видя, че отзад е такова. Стават броени минути до финала. Има хора с по 15-20 риби. Нямам идея кой ще е финалиста. Сега ще смятаме. Отиваме да обядваме и да се надяваме да има дуспи, за да стане много по-интересно.
Днешния спонсор, Owner, ни е приготвил 500 лева за първа награда и то кеш. Това се прави само единствено тук на Герман за състезанията на Twitch Fishing. Имаме супер яка чанта, искам да ви я покажа, защото се впечатлихме много всичките от нея. Такъв бакан не съм виждал. Този има къде да си мерите рибите. Ами, абе, ти знаеш, че тя даже може да стане и за живарник. Гледай, гледай. Чантата е наистина уникална. Всякакви бакани съм виждал, но този Owner е японски бранд. От първо качество. Едни от най-качествените куки са на Owner. Повечето японски воблери ползват техни куки. Да не кажа, много голям процент ползват техни куки. Тук отделно има за всеки участник има по плетено влакно. И ти ли искаш? Да. Добре, има, понеже събраха по-малко участници, ще има и за камерамена. А това са, освен влакна, има и пакет куки за всеки и пържоли за всеки. Така че, общо взето, няма губещи. А за първите 10, ултралайт влакна. За първите 10, микрогейм влакно на Owner Cultiva, което е перфектно за ерия риболов и за дори за състезания, дори за професионални състезания се ползва това влакно. Другото е Owner Kizuna, това си го ползвам и аз в ежедневния риболов, не състезателния, защото това ми е малко на мен. Така че има награди. 100 лева. Ще има ваучер от 100 лева за трето място. 6 до 9 са 4 човека да заповядат да си вземат наградите. Сама ти риба откачих там. Верно ли? Дърпа и нашка на силикон отгоре до пет. Верно ли? Много са хити. Много са хити. Майко мила, гледай какво става тук, брат. Значи почти сигурно, ако Краси не е излъгал, а Краси лъже. Ще има ли за гуми, Краска? Ама 10 плюс 3, защото изпи и 3 бири, брат. Така ли? Да. Не, и бирите му се броят. Прай ти, бе, брат. Сега ще падне броене, бе. Това е ясно, ама пак колко пари изба... Батко... Нема да караш по джанти, брат. Не на глас, бе. Не на глас да има интрига. Абе, близнаш, на кое место е? Служил съм нов свичер, за да ме снимат на стълбичката. нещо гледай какво прави. Той си яде пържоли. Да бе брат, извади много билети. Почваме в 23:33 ви приключвам. Старт! Момчета, имате право на всичко да ловите. Така че залагайте на силикони, клатушки, кой фото иска. Първата изпусната риба. Напрежението расте. Дай павка в окното, е баш за ерия. Иначе отиваш към Кизуна. За какво се борите? Всички от вас ще получат Кизуна, само първите 10 микрогейм на култив. И двете са добри, едното е за ерия, то ерия сезона свършва, така че е за престиж. Прескачаш ли? Скача. Браво, е. Татко ти хвана. Браво, връщай, дай, тази беше толкова голяма, че мина през дупките на кеп. Давай, има още минути, могат да минат. Има 4 минути. Последни секунди, финал. Айде, честит. Мазни на семейството. Е, ти да ниш, браво. Поздравления. Татко ти, виждаш ли, второ състезание вече влиза в десетката, другия път първи. Браво. Да, и той много добре се справи. И той е много добре, да. Новото му тъкъмче. Да. Супер, я. Ей, браво! Гядай, ето го. За това въкно се борим. Вътре има и единични куки. Нема стол. Но това е клип, бе, Мишко. Иван Цимпарев. Заповядай. Иван Раде. Четвърто място. Браво, Ванка. И сега отиваме към стълбичката. Топ 3. След това ще раздадем награди на абсолютно всички. Наградите отново са щедри. Спонсорът е Owner от AquaSport M. Право на тях. Все повече състезания да спонсорират с такива големи награди. Браво, нали? И аз това викам. Другите спонсори са Etam The Meatbox и тях ще ги викаме всеки път. Нали? Съгласни сте, нали? Първия печели прасе и 200 марки. Деян Рубиев, трето място. Браво, Яка! Браво.
Абе, моли спечели шапка на сцената, веселени! Дам ти ли спечели шапка на Owner и 100 лева от Twitch Fishing Shop-а. Знаеш къде се намира, е тук заставаш. Ако искаш седни и на второ, т.е. ще изместиш, сега ще има. Ама и купата. Ето заповядаш и купата. Аз го имам клипа къде... Ивайло Атанасов. Второ място. Ева, браво! Място. Браво! Заслужено, без да си даваш много много зор. Заповядай. Най-готината чанта, която всички се огледаха в нея. А? Ева, брате! Та е почти колкото на Тоди куфара. Не, в него е куфар, няма кой да се бори. Няма ще и с мрежи, куфар размери, не бери да се бори. Да. Мале, супер да си я ползваш за живарни, брат. Държи ли го, да? Държи. Браво, Ивче! Ева, брате! Браво! Браво, Ивче! Заставай ето тук горе на второ място. Да, сам прием място. И сега на първо място... Ивайло Тоди! Браво! Ево! Ево! Ивайло Тоди! Честит 1 април на Краси Антонов, който е шампиона на състезанието. Браво! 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 Ще има за джанти и за зафирата, брат, ще ходим на Монтана. Жив и здрав! Краска, заповядай тази купа, заповядай първо място и шапка Owner. Виж тая ти е златиста да ти отива на купата. Опа! Е, избихте ми рибата, бах по килограм на лодката, бе от лодката се очупи търсе. Без бомби и карабит, Гьова, моля, моля. И Краси, още нещо, което не е шега, 500 лева няма. Няма, джанти! Честит 1 април! Заповядай за гуми, брат! Е, 250 реше! Ема 250, дай на императора! Утре! Абе, не беха ли по 100 на снимката, бе? Е, те са за снимката и 50 съм си остал за мене! Той ги е развалил да изглеждат повече! Да изглеждат по-дебел! Не можах да намеря толкова малко купърче! Ти, момчета! Ти? Благодаря! Успехи на следващите състезания!